Здравейте, аз съм Максим Бехар, знаете, че управляваме Enter Communications и продължаваме нашата серия от успешни събития за тези 25 години, които ни има като компания, защото тази година ще направим голямо празненство, 25 годишен юбилей. И сега искам да ви разкажа една случка от 98 година, октомври месец, се случи това събитие. Ето събитието всъщност, първо посещение на първа дама в България, това е Хилари Клинтън, която след това, 2012 година, беше тук като външен министър на Съединените щати или като държавен секретар. Мисля, че беше края на юли, когато бях на море и се изпит, така се печах на плажа лежерно, извън на мобилния телефон, тогава имах едни големи мобилни телефони с много яки батерии. И това беше пресекретаря на тогавашния президент Петър Стоянов, моята добра приятелка и прекрасна журналистка Нели Терзиева, която много бодро прозвучава в слушалката и ми каза: Макс, първата дама иска да те види. Възможно ли е това да стане днес? И аз, първата дама, като иска да ме види, казах: разбира се, възможно. Качих се на колата, дойдох до София обратно, видяхме се с госпожа Антонина Стоянова и тя ми предложи да поемем организацията, най-вече в частта комуникация с медии и с институции на посещението на госпожа Хилари Клинтън, мъжа и Бил Клинтън, тогава беше президент. Между другото, отварям една голяма скоба, това беше в разгара на големия скандал с Моника Левински. И разбира се, всички очакваха Хилари Клинтън, която ще кацне в София, ще почне да говори какво се случва и как се случва. Разбира се, това не стана. Работихме с екипа от Белия дом, който беше пристигнал тук многоброен. Поне 2-3 седмици по-рано станахме много добри приятели с Бейн, който е тогава, беше, казваше се, продюсер, The White House Producer, или това е човек, който управляваше цялото посещение, и това е човек, който виждате между мен и Хилари, моят добър приятел Бейн. Той след много години организираше и първото посещение на президента Клинтън в България, защото в крайна сметка знаеше нещата, знаеше с кого да контактува, познаваше тук местното security и всичко останало. И така ние попаднахме в водовъртежа на едни прекрасни професионални събития. Организирахме посещението на Хилари Клинтън в България. Целият офис на Enter Communications беше мобилизиран за това посещение. Правихме какви ли не неща, всички детайли изпипахме, как ще бъде облечена Хилари, какъв ще бъде отзад бекграунда, завесата на театър беше в Народния театър Иван Вазов, тази международна женска среща, която беше по покана на госпожа Стоянова, тогава съпруга на президента, но на нея присъстваха и съпруги на президенти от региона, мисля, че Румъния, Македония, Сърбия, Словения, Хърватска, много съпруги бяха, Гърция, Турция. И най-интересната случка беше, когато нощта преди да пристигне Хилари Клинтън, тя в 9 часа трябваше да, а може би да беше пристигнала вече, но в 9 часа трябваше да открие конференцията. Изведнъж Бейн дойде при мен, беше някъде към 2 часа сутринта и ми каза: Макс, къде са ми цветята? Не мога първата ми дама да бъде без цветя. Няма как първата дама да се появи на сцената и да няма цветя. Аз му казах: Бейн, сори, обаче твоите хора от сигурността ми казаха, че от гледна точка на сигурност цветя отпред няма да има. Той ми каза: това няма, въобще не ме интересува, аз решавам, набери ми цветя. 2 часа през нощта трябваше да търсим цветя. И разбира се, качих се на колата и тръгнах да обикаля. Никъде не можеше да бъде, нямаше никъде цветарски магазини в такива количества, че да покриете една много голяма сцена, каквато е сцената на Народния театър, беше невъзможно. И тогава се сетих, че мога да се обади на мои приятели в хотелския бизнес, които да имат съответното количество цветя. Обадих се на госпожа Искра Екимова, тогава втория човек в тогавашния Шератон, сега София Хотел Балкан. 2 часа през нощта си представете, Максим Бехар звъни на Искра Екимова, тя дига телефона, аз си казвам: Искра, извинявай, спешно, така и така и така. И тя ми казва: Макс, не мога, защото Хилари Клинтън живее в моя хотел. И аз не мога да пипам въобще декорациите там, извинявай, съжалявам, затварям телефона, разговор е приключва, не мога. Обадих се на хотел тогава, Кемпински, където бяхме организирали журналистите да гледат директно
включвания от Народния театър и там беше и прес-центъра на самото посещение, там беше и приема вечерта. Обадих се на тогавашната директорка на Кемпински и тя ми каза, всъщност имаше един директор ирландец и една българска директорка, аз се обадих на българската директорка. Тя ми каза, Макс, добре, вземи цветята, обаче ми гарантираш, че сутринта, веднага след откриването, същите цветя ги връщаш в Кемпински. Аз казах, да, разбира се, намерихме веднага, 3 часа и 3:30 беше там, отидахме на пиацата на площад Македония. Представете си, където бяха хамалите в София, може би още са, дори не знам. Наехме едно пикапче, взехме цветята от Кемпински, занесахме ги в Народния театър, откриването мина страхотно, след което ги върнахме обратно в Кемпински и някъде след обед стоях в фойето на Кемпински и мина ирландеца, генералния менеджер, и ми каза, Макс, да те питам нещо, явно ползваме една и съща фирма за цветя. И аз казах, защо? Ами гледах откриването на международната конференция с Хилари Клинтън, същите цветя, каквито има ние в Кемпински, бяха и там. Явно е една и съща фирма. И аз му казах, да, явно е една и съща фирма. И ето, така, това е една от най-интересните случки. Разбира се, имах след това дълга среща с госпожа Клинтън, говорихме се за Public Relations, говорихме се за Хилари Клинтън, моята компания, нашата компания майка. И така получихме целият ни екип на N3 и аз, разбира се, получихме едно изключително добро професионално кръщене за голям международен проект, който след това направихме по време на посещението на Принц Чарлз, ще ви разкажа отделно, по време на посещението на Папа Йоан Павел II, ще ви разкажа отделно, по времето на белгийския крал Албер II, ще ви разкажа отделно, по времето на белгийския премиер Жан Люк Деян, пак ще ви разкажа за него. И всичко това е част от N3, която тази година празнува 25 прекрасни години. Благодаря.